24-годишният тунизиец Ани Самри, заподозрян за атаката с камион срещу коледния базар в Берлин, е бил убит през нощта срещу петък от полицията в Милано. Новината потвърди италианският министр на вътрешните работи Марко Минити. Амри е бил спрян за рутинна проверка и му били поискани документите за самоличност около 3 часа през нощта, но той извадил пистолет и започнал да стреля. Няма съмнение, че убитият в района на Сесто Сан Джовани в Милано в ранните часове на петък е Анис Амри. Един полицай е бил ранен при възникналата престрелка. Германските власти потвърдиха, че отпечатъците на убития в Милано мъж съвпадат с тези намерени в камиона убиец, които са на тунизиеца. Открадвайки товарния камион от поляк, Амри го насочи към оживен коледен базар в центъра на германската столица и уби 12 души. Той е имал контакти в Италия, където е пристигнал през 2011 година. Малко след пристигането си на Апенините е осъден за подпалване на беженски център. Освободен е през 2015 година и заминава за Германия. 24-годишният тунизиец Анис Амри бе обявен за общо европейско издирване, след като документите му бяха открити под шофьорската седалка на камиона. Първоохранителните органи в Германия смятаха, че той се намира все още в Берлин. Амри е бил заснет от полицейска камера на Джамия в Берлински квартал няколко часа след терористичната атака. По това време той не е бил заподозрян, а в четвъртък сутринта, след като полицията штурмува джамията, той вече не е бил там.